Здравейте! Днес на вниманието ни е тази ажурна плетка, която е двустранна и се плете с един ред и 4 бремки. 3 от бремките са в плътната част и една в ажурната. Плете се последния начин. От двете страни на плетката плетем следното. Една лицева, една свалена, конеците отзад, 2 лицеви за задната стена заедно, наметка. Лицева, свалена, 2 заедно, наметка. Лицева, свалена, 2 заедно, наметка. Както видяхте, плетем едно и също от двете страни на плетката и получаваме една типично лятна красота, с която можем да си облетем жилетка, наметка, шал. Може да се изплете и от по-тънка прежда, даже от прежда с включваща лурекс или вискоза. Горещо ви я препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!